Скандално протича походът по стъпките на Ботевата чета, за който телевизия СКАТ вече ви информира чрез няколко свои предавания. Комендантът на походът Борислав Александров изгони представителите на Атака още на втория ден от събитието, защото атакистите развяваха българските знамена, носеха фланелки с текст „И въпреки всичко България ще пребъде“ и издигнаха плакат на Атака. По време на своя престой в лагера, активистите на Патриотичната партия забелязаха, че вечер ходещите по стъпките на Ботевата чета се развличат с ключеци и маанета. Оператор на телевизия СКАТ се промъкна миналата нощ в лагера и засне тези кадри, които оставяме без коментар и на вашата преценка. Удачно ли участниците в това патриотично събитие, посветено на Ботев и неговата чета, да друсят ключеци в ритъма на чалга маанета, е безпредметно да се пита. Едва ли Христо Ботев е предполагал, целувайки земята на Козлодуйския бряг преди 131 години, че комендантът на похода, посветен на неговия подвиг, ще го превърне в чалга купон. Самия Борислав Александров има пристрастие към ориенталските ритми, което говори неговия външен вид на ромски барон. Потник, златни ланци и златни пръстени на всеки пръст от ръката му. Освен, че се друсят в ритъма на ключеците, водените от Александров юноши и девойки поглъщат и доволно количество алкохол, пушат и хвърлят букулка навсякъде, както личи от оставените след техния купон купища букуци, които оператор на СКАТ също засне. Гаврата с паметта на Ботев не е случайна. Както многократно сме доказвали в репортажи и материали на телевизия СКАТ, в момента тече кампания за обругаване на българските символи, подигравка с националните герои и налагане на чалга и кючек културата. Тази кампания се води на най-високо ниво, като неин закрилник е президентът на България Георги Първанов, защото той се ползва от гласовете на същите носители на чалга и кючек културата.